Здравейте, драги зрители, аз съм The Lord VG и това е част втора от Mutants Genetic. Сега победихме и се увеличихме левела на Дарт Вейдър, който го кръстих така, но той не се казва още взето Дарт Вейдър. О, сега мога вече да правя нова тактика, гледайте! О, това е много готино. 572. О, само да мина тия и само да ги мина тия и аре готов съм, той ще умре. Джаба. Джаба хатянина. Да, Джаба хатянина. Скинче. Добре. В тия храни ще трябваше да умахнаме. Добре. Отново ли робота е? И ударих. Да. О, ето и ще го пробвам. Умри! Четири атаки! Четири атаки. Оф. Така. Колко е на работа? Бе, поне не му отнема много точки. Давай. Фанахта. Месо. Айде, тус. Взех ти живота. Остана е. Работа я. Ади бе. Я, помажи тос. Боса, молете се да спечелям. Да загубя. Молете се да спечеля, бе. То е най-силният бос. 477 живот. Да, добре, ще избера най-силните герои. Най-силните. Този е много силен. Аз се пиша за The Lord. Аз се пиша The Lord. На английски. Защото му станала тъпа. Не помниш ли? Той ти вчера май ти каза. Да. Омага. Мен ма кефят. Аре бе, взехте живота, в колко малко съм го взел. Тая е върховната битка. Молете се да спечеля, защото той е бос е... Този бос изстрелва гадни неща. Знаеш колко... Не изстрелва повърня. Повърня, казах. Добре да знам. Може, наистина.
Да. Иу. Ти беше много гадно. Ще получиш гадно нещо. Да те взема душата! Ти бос такъв. Ще взема душата с тоя. Говоря на тоя, аз имам един, който може да взима души. В толкова е готина тази игра. Аз не знам какво съм брал без тази игра. Не! Защо? Чуй сега. Ти, босе, ще загубиш и ще отмъстя за робота, разбра ли? Ще отмъстя. Сега ще отмъстя за моя най-добър приятел. Последния вайбър може да ти вземе живота, но със сигурност. Не, защо е? За кого атакуваш него е? Ще виж ли? О, така ли? Вземам ти малко от живота. Добре. Сега отмъщението ще бъде мое. Ще умреш и ще загубиш. Победителя съм аз. Разбра ли Джаба? Тя не на. Просто Джаба, много ми е странно името му. Не ми повече от няколко минути да го победя това, бе. Кое бе? Да. О, Да, знам, че трябва да изтегля. Имам... да, имам я, да. От отдавна. Акаунт, аз нали ти казах, че не можах. Не ми включвам. Добре. Не всеки човек може да направи. Оф, че. Да, той ми е казал вече. Така, да атакувам и той, Май ще има и част трета, но ще е много малко, защото може и продължение да има на тази игра. Тая е последната ми битка, утре може да направя друг клип на тази игра, ама... можеш... При мен имаше... Нямаше само някакви други игри, някакви различни. О май гад, бе! Абе. Аре, майде, в кой ще е такова? Аз съм приятел. Да, аз съм приятел с Денислав. Да, аз съм приятел. Такова ще? Да той има защита, няма да успееш да му победиш. Ще ми събли. Бързо. Май ще трябва да има част. Да знаете, че ще има част трета. Така, част трета. Ще има част